Особеното при тия дронове, най-важното може би е, че разполагат освен камерата с огромен зум, освен камерата, която е за широкоъгълна за летене, разполагат и с термокамера, която много подпомага локализирането на пострадал, тъй като при подходящи условия прави голям контраст с заобикалящата среда. Иначе възможностите са изумителни, като височина на полета, като разстояние. Спестяват много усилия и минимализират риска за планинските спасители, защото могат да огледат труднодостъпни местности, стръмни улеи. С тези 4 дрона, за които сме безкрайно благодарни от дарението на SiteGround, сме предвидили да отидат на места, които са с концентрация на много хора и съответно на много инциденти. Централен Балкан, района на Боровец и Мальовица също ще има един дрон. Един дрон отива към Сандански, огромен район с много трудни места достъпни. Също така ще има дрони в Благоевград, който ще обхване югозападна Рила. За миналата година, 2022 година, Планинска спасителна служба към Български червен кръст е оказала помощ на над 2500 човека, бедстващи в планините по различни начини. Участвали сме в 167 акции във Високата планина, което е определено повече от предходните години. Като цяло статистиката показва, че инцидентите се увеличават. За тази година са проведени до тук 127 акции с оказана помощ в тях на 144 пострадали. Като подпомагане на всичко това, жестовете, които правят такива компании като SiteGround, са всъщност уникални. Работата на планинските спасители е тежка и отговорна. Времето е от значение за успешното спасяване. Технологиите спестяват време за издирване и спасяване.